Айде снимам. Клипче ли снимаш? Да. О, пичо е коста! О, жал да снимаме. А така. Значи... Ето и старовренските къщи, естествено. Много са жестоки, бе! Е, такъв дизайн не си виждал, брат. Така, окей. Това ти кеф. Ще бъде ченел във Фейсбук. Естествено, е, нищо Това се влика. качи По едни стълби. Да снимаме. Внимателно, Каляне. О, виж кладенец, виж кладенец. Църква, да, виж Главата на кладенец. Ники пречи. Ето го Ники, ето го Коко, ето го Любо, ето го и Ники! Коко и Ники, Коко вътре! Стига. Ето го и Пешо. Ето ви Пепи! Каляне. Да, стига, бе. Всички! Хайде стига. Ето готините къщи! Ето и тук някаква много жестока порепост. И готините къщи! Да, бе, бати. Вижте готината къща! Ето го Коко и Ники, Коко и Ники! Каляне, да го питаме той. Искаш ли? Какво? Йония пич! Иска ли да види Фокси? Не. Йония пич, видите ли го на стената? И къщи, и още къщи! И Ники! И Пепи! Любо, и Као! Стига, бе. Да. Продължаваме Петър си. Ей! Опа, Жиктак! да. Жиктаскай се! Жиктасахме се! Супер яко. Така, в момента ще снимаме клипчета, които евентуално ще бъдат качени във Фейсбук. Не евентуално. Нека Това сигурно. къщи, което ще бъде качено Направо сигурно, че ще се качи! Фейсбук и всички сайтове, моля! Вижте, това е Ники и това е Коко и... Ние ще двете госпожи. Да, точка. Ние това ще се качи в... Любеца и Пешо. Това ще се качи! Това ще се качи в YouTube! Окей, да снимаме небето. Снимаме ето, малко хубаво, ето! Това е България! It's Bulgaria, man! Remember! България! Oh yeah! It's Bulgaria. perfect! The Bulgaria is the best! The beautiful! It's beautiful! Такива магазинчета. Само да правим така, че това е стария град на Пловдив. Да. Стария град е... It's the old town! Ето, как снимаме. People, it's the old town of Plovdiv! Така се снима, погледнете! Вижте магазините, супер. Да. It's the old town of Plovdiv! Накъде? Накъде, госпожо? It's the old town of Plovdiv! So now we're asking... Това ще се качи в YouTube. Това ще е в YouTube. Ето и госпожа Гелева отново. Помнете, това ще се качи в YouTube. Питва би. В YouTube и в Facebook. Yes, in everything. In every time. Facebook. Here's the best thing you've ever seen. И отново всички започнаха да копират от мен да снимат. Не копираме. Тия да ги качим в Фейс. Аз ще ги кача. Котенце! Коте. Мец. Ламайте. Спирам клипа сега, само да изкажа някаква... Не. Не е вярно, това не е в училище. Да, но пак това Не се брои. Това е за малко всякъде. Включиме. Да.